И днес завършваме емисията с една скръбна вест. На 87 годишна възраст почина народната певица Янка Рупкина. Тя си отиде след продължителен престой в болнично заведение, където медицинските екипи се бориха за живота и в продължение на седмици. Янка Рупкина остава в историята като един от значимите посланици на българския фолклор по света. Световната си известност певицата дължи на свой изключителен глас и на работата си с вокално трио българка. През дългия си творчески път е удостоена с много награди. Нейната песен "Калиманко Денко" впечатлява особено много швейцарския продуцент Марсел Селие, който нарежда сред любимите си заглавия в поредицата албуми на мистерията на българските гласове. The